наша България. 88 са съзвездията. 88 обикновено са и клавишите на пианото. 88 са и въпросите в последния печели. А днес започва 88-то издание на любимото ми предаване. Ако е любимо и на вас, това, което казах преди малко, не е нещо, което чувате за първи път. Това обаче, което ще чуете за първи път, е първият въпрос. А той е: през коя година е роден внукът на Бисер Михайлов и синът на Борислав Михайлов? А сега, нека да видим и кои са днешните ни участници. Един от тях познавам, разбира се, доста добре, защото той е двукратен победител и това е Йосиф. Добре дошъл, Йосиф. Добре заварили, добър вечер. Успя ли да си починеш тази вечер? Ти самият, очакваш ли да бъдеш двукратен победител? Не. Какъв беше минимума, който си беше пожелал? Надявах се да стигна финалния кръг, защото от предишните предавания виждах, че има много ерудирани и знаещи хора. Абсолютен факт. Пожелавам ти успех и в тази вечершния епизод. 3 също е много хубаво число. И аплодисменти за следващия претендент тази вечер. Добър вечер, добре дошли в последния печел. Здравейте. Представете се, моля. Казвам се Димитър от София, на 24 години. Работя във фирма, която се занимава с търговия. А какви са твоите интереси, когато не си на работа? Аз изключително много обичам спорта. Обичам да се разхождам в планината, да карам сърф и да карам ски, разбира се, сега. Това е чудесно. Каква ще е твоята стратегия за успех над Йосиф? Честно казвам, нямам стратегия. Надявам се да знам отговорите на въпросите и да стигна напред. Пожелавам ти успех, Митко. Благодаря. И аплодисменти за следващия претендент тази вечер. Добър вечер, добре дошли в последния печел. Здравейте. Представете се. Казвам се Боян. От Плевен, живея в София от дълги години, работя в сферата на сигурността и съм инструктор по тактическа и стрелкова подготовка. Звучи доста респектиращо. Каква ще бъде твоята стратегия? Ще бъде едно правило, което имаме ние инструкторите. То се казва НОРД. Наблюдение, оценка, решение, действие. Аз бих парафразирал последния начин. Бързина, услужлив ум, знания и късмет не на последно място. Така че пожелавам ти да се забавляваш, Боян. Аплодисменти и за последният претендент тази вечер. О, имаме си едно цвете. Добър вечер, добре дошли в последния печели. Здравейте. Представете се. Казвам се Анелия Дълнева от Горна Оряховица през Пловдив за София. Като София не е последна гара, мисля. Имаш ли идея коя ще е следващата гара? Да, имам представа коя ще е, но имам и мечта къде да е наистина финалната. Нека да я чуем, аз обичам хората, които са устремени към мечтите си. То не е точно устрем, моята финална мечта акостира на някой от плажните брегове на Гърция. Малка хубава къщичка. Добре, защо точно Гърция? От много години почиваме там и сме впечатлени от всичко в тази страна, от хората също. И някакси и на мен и на съпруга ми това ни е... Не мечта, това ни е представата как да живеем. Хубав човек да има към какво да се стреми наистина. Така... Аз ти пожелавам обаче да се стремиш днес последна да си тръгнеш от този епизод от студиото. Така че пожелавам на всички успешна игра, забавлявайте се. А ето ги и сферите в този епизод. Диктатура, само най-доброто, под микроскоп. И ловец съм, и рибар съм. Нашето предаване тази вечер ще започне с зрителския въпрос, който е: през коя година е роден внукът на Бисер Михайлов и син на Борислав Михайлов? Анелия? 1988. Браво, верен отговор, Анелия! Една дама изпревари всички мъже и то на тема футбол. Браво, Анелия! Ето го и самият Ники Михайлов. 28 юни. 1988 година. В началото на кариерата си в футболния клуб Левски, той играе с номер 88. Заради годината, в която е роден. Преди да навърши 18 години, той влиза в националният отбор и е трето поколение вратар в семейство Михайлови. Благодаря специално на Павел Колев за тези снимки. Начало на първи кръг. Така, Анелия, абсолютно твое право е да стартираш играта тази вечер. Какъв ще бъде твоят избор? Каква сфера и за колко точки? Само най-доброто 10 точки. Виждам, че ти харесва винаги само най-доброто, а ето го и въпроса за 10 точки. Коя пънк група озаглави албума си с най-добрите си песни? Т-Пест.
Боян. Хиподил. Слушал ли си Хиподил? И затова даваш верен отговор, Боян. Големите успехи идват с Светлю Витков и първият албум Алкохолен делириум. Боян, какъв ще е следващият избор за сфера и колко точки? Диктатура 20 точки. Как се наричат диктаторите в Древна Гърция? Йосиф? Тирани. 20 точки влиза в твоята банка. Верен отговор! Затова диктатурата се нарича още тирания. В началото думата няма абсолютно никакъв негативен заряд. Тираните са владетелите, които са станали такива след свалянето на предишната власт. Често в Древна Гърция обаче това е ставало след народни въстания. Йосиф, следваща сфера за колко точки? Под микроскоп бих желал да избера за 10 точки. С какво най-често се хранят домашните акари? Митко? С прах. Грешен отговор, Митко. Втори, трети и четвърти шанс. Йосиф, Боян и Анелия. Анелия? Клетки, които са отпаднали от кожата на хората. Човешки клетки. Мъртви. Мъртви клетки. Да, мъртви клетки. Верен отговор, Анелия. Акарът е основен причинител на астма и на различни алергии. И това се дължи точно на един храносмилателен ензим, който се намира в техните екскременти. Мъжкият акар живее средно 10-20 дни, а женският до 70 дни. Анелия, какъв е твой избор? Следваща сфера за колко точки? Мен тази сфера и овец съм, и рибар съм, ми е много любопитна и искам да почнем отдолу. 40. Коя е тази риба? Митко? Риба меч. Грешен отговор, Митко. Втори, трети и четвърти шанс за Йосиф, Боян и Анелия. Анелия? Зарган. Абсолютно верен отговор. Това е зарган. Зарганът е дълъг и прилича малко на змия. А костите му са зеленички и това придава леко нездрав вид на рибата. Ако си в ресторанта и не си познавач, даже би направил проблем за това. Но между другото, заргана съдържа най-много фосфор. Анелия, ти обичаш ли зарган? Истината е, че първият път, който купих зарган, аз го изхвърлих. Точно заради зелените кости и реших, че разваля. Голяма грешка. Голяма грешка си направила. Друг път не прави тази грешка. Вече знам, да, може би за това го знам. Изключително вкусна и полезна риба. Анелия, следваща сфера и за колко точки? Само най-доброто 20. Изпражненията на кои птици от векове се използват като маска за лицето от гейшите в Япония? Боян? Лястовиците. Грешен отговор, Боян. Анелия? Не знам отговора, но ще пробвам. Щъркел? Грешен отговор, Анелия. Йосиф? Ще се пробвам с жерави. Трети грешен отговор. Митко, имаш ли решение, предположение? Нямам идея. А верният отговор е на славеите. Изпражненията на славеите съдържат гуанин, а той избелва кожата. И първоначално гейшите са използвали тези маски, просто защото те самите са слагали много тежък грим. Така че основата, преди да се сложи грима, винаги, ако сте забелязали, е бяла. Анелия, отново всичко е в твоя ръце. Само най-доброто 40. С кой град в Германия се асоциира висококачественият марципан? Митко? Штутгарт. Грешен отговор, Митко. Втори, трети и четвърти шанс. Анелия? Мюнхен. Грешен отговор. Боян? Котбус. Грешен отговор, Боян. Йосиф? Нямам идея. Ще стреляш ли на някъде? Не, или? Не, няма да стреля. Верният отговор е Любек. Марципанът от Любек е с защитено географско указание от Европейския съюз. За да се окачести като такъв, той трябва да съдържа максимум 30% захар, а за да получи сертификат за високо качество, максимум 10% захар. Някои производители, между другото, го правят дори изцяло само от бадемова паста. Без абсолютно никаква захар. Анелия, отново всичко е в твоя ръце. Измиме срама очело с 5 точки на същата сфера, само най-доброто. Какво се добавя в водата, за да станат яйцата по-панагюрски, яйца по-панагюрски?
Боян. Мляко. Във водата не се добавя мляко. Боян, грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Митко, слушам твоят отговор. Сол. Мисля, че няма да станат по-панагюрски. Ще станат просто солени. Митко, грешен отговор. Данелия, слушам те. Оцет. Оцет? Да. В яйцата по-панагюрски. Ми естествено, че оцет се слага. Верен отговор. Мили, че няма да се забулят. Ти добави още 5 точки в своята банка и естествено имаш право да избираш следващата сфера и за колко точки? Под микроскоп 20. За какво служат камшичетата на бактериите? Анелия? За придвижване. Абсолютно верен отговор. Закрепени за клетъчната стена, камшичетата се въртат, като по този начин те се придвижват напред, назад, настрани, могат да спират, могат да променят посоката си на движение. Образно казано, камшичето на бактерията включва един роторен двигател, който се върти с скорост до 17 000 оборота в минута. Анелия, следваща сфера за колко точки? И ловец съм, и рибар съм 10. В кое обобщаващо съществително се побират абсолютно всички пособия за риболов? Боян? Така ми. Верен отговор и 10 точки влиза в твоята банка, Боян. Следваща сфера за колко точки? Продължаваме с диктатори за 10 точки. Теб си те влече към диктатурата. Ето го е въпросът за 10 точки. Кой през 44-та година преди новата ера става вторият пожизнен диктатор на Древен Рим? Йосиф. Вторият пожизнен диктатор е Октавиан Август, мисля. Грешен отговор, Йосиф. Анелия? Гай Юли Цезар. Верен отговор. Само, че радостта му не е била толкова дълга. Защото след един месец той е убит от заговорници. Най-вече тези заговорници са около Брут. Та оттам идва и фразата и ти ли, Бруте. Анелия, следваща сфера за колко точки? Под микроскоп 5. Кои микроорганизми не притежават собствен клетъчен апарат за възпроизвеждане? И те го правят, когато намерят клетка гостоприемник. Йосиф? Вируси. Абсолютно верен отговор! Йосиф, следваща сфера и за колко точки? Под микроскоп 40 точки. Кой холандски търговец от 17 век полага основите на микробиологията, като подобрява значително микроскопите от този период? Йосиф? Хюйгенс. Ау, грешен отговор, Йосиф. Втори, трети и четвърти шанс. Аз съм сигурен, че Йосиф го знае, но се обърка. А верният отговор е Антони ван Льовенхук. Той постига до 300 пъти увеличение само с лещи. Изследва водната капка, червените и белите кръвни клетки, както и различни видове бактерии. Той е първият учен, който предполага, че бактериите играят роля в ферментационните процеси. И така, Йосиф, продължаваме нататък. Останаха две сфери. Нека бъде сфера диктатура за 40 точки. И тебе те повлече диктатурата. И то за 40 точки. Ето го и въпрос. Две от титлите на кой африкански диктатор са властелин на всички земни животни и морски риби и ректор на университета Макерере? Боян. Бокаса. Бокаса е грешен отговор, Боян. Йосиф. Робърт Мугабе. Грешен отговор, Йосиф. Трети и четвърти шанс. Митко и Анелия. А верният отговор е Иди Амин. Колебах се отговор между него и Бокаса, защото и двамата така достатъчно са навредили на Африка и са и Пол Пот, разбира се. Пол Пот малко е по-нататък. Там говорим за Камбоджия, то е по-надолу. Който... Между другото, истинското име на Иди Амин е Иди Амин Дада Омей. Освен тези две титли, диктаторът от Уганда има и други. Фелд Маршал, Хаджи Доктор, Иди Амин Дада, както и последният крал на Шотландия. Йосиф, следваща сфера за колко точки? Диктатура за 5 точки. Преходът от капиталистическо към комунистическо общество се нарича диктатура на... Боян? Пролетарията. Верен отговор!
лекари от всички страни. Съединявайте се. Изразът е въведен от френския социалист Огюст Бланки, но е използван от Карл Маркс. И така става известен в неговия манифест. И така, Боян, следваща сфера. И за колко точки? Тя остана само една, да видят дали си ловец и рибар и за колко точки. Нека да бъде за 20 точки. С името на кой белгийски изобретател понякога е наричана малокалиберната ловна пушка? Боян. Флобърка. Флобърка е верен отговор. Не става дума за Гюстав Флобер, а за Луи Никола Флобер. Той изобретява патрона с периферно възпламеняване. До тогава патронът е бил просто отмерено количество насипен барут. Черен. Да, черен, отделно метална сечма, които са се пъхали в цевта. А флобърката е най-разпространената пушка. 22-ри калибър. Точно така. Остана един единствен въпрос със сферата. И рибар съм, и ловец съм, но на коя кухичка ще се закачи, ще разберем само след рекламите. Ето го и последния въпрос от първи кръг на последния печели тази вечер. За 5 точки сфера и ловец съм, и рибар съм. С коя дума по традиция се пожелава успех на предстоящият риболов? Боян? Наслука. Наслука, Боян, е верен отговор. Да видим какво се случва на финала на първи кръг тази вечер в последния печели. Начало е нашата дама, нашето цвете, Анелия, с 85 точки. На първо място. След теб е Боян, на второ място с 50 точки. На трето място е нашият шампион от последният епизод. Йосиф с 25 точки, който ти дава абсолютно право за участие във втори кръг. Митко, не успя да запишеш даже едни 5 точици в твоята банка. Какво се случи? Не ми достигнаха знания, ще трябва да наваксам. Аз през цялото време виждах, че всичко е в очите ти. Точно като кандидат студент пред изпит. Той знае абсолютно всичко, но е тук на върха на езика. А да го каже и се някой ти изпревари. Аз ти благодаря, че беше част от последния печели. Благодаря ти за куража, че се изправи в компанията на други знаещи хора. Пожелавам ти много успех. Живота е прекрасен, приятел. Благодаря ви, лека вечер. Изпращаме те за полисмен. Емоцията от играта беше голяма. Много се радвам, че успях да участвам в тази надпревара, но съжалявам, че отпаднах първи. Очаквам дамата да победи, за да има по-различно развитие на предаването. Втори кръг, последния печели, дами и господа, е като стара книга с леко нащървени страници, която си чел поне 100 пъти, но въпреки това понякога се пресякаш към лавицата и я препрочиташ с удоволствие. Разбира се, играчите едва ли изпитват това романтично чувство, тъй като са изправени пред неумолимата обязаност да трупат точки. А това се случва само заради една причина – да не отпаднат. Ето ги и нашите сфери на познание във втори кръг. Ново българско кино, опера, конституция и естрада. Правото да стартира играта си във втори кръг, съответно има играчът с най-висок резултат. Анелия, всичко е в твои ръце. Естрада 50. 10 по света. Гълъби от София и след столета. Аз ще пазя спомена, милна младостта. Анелия, слушам те. Ако въпросът е кой е изпълнителят, според мен това е Бисер Киров. Въпросът е кой е изпълнителят. И да, това е Бисер Киров. Верен отговор. Той свири на цигулка от 5 годишен. След това минава на виола, а след това и на китара. На студентския празник на 8 декември 1966 година той случайно е чут от композитора Морис Аладжем. И така започва неговата професионална кариера. Песента «Гълъби от София», която току-що чухте, той изпълнява на Златният Орфей през 1968 година и печели първа награда. Анелия, следваща сфера и за колко точки? Конституция 30.
Церемонията започна с заключителен доклад на господин Гиньо Ганев, а регистрацията на таблото сочеше внушителен кворум, който дори ни изненада. Но днес измама с електронни карти не можеше да има, защото всеки се подписваше лично, а телевизията предаваше пряко този акт на свободна воля. Първи се подписа господин Николай Друмов, избран във Варна. Всички излизащи на трибуната бяха посрещани с аплодисменти, разбира се, най-силни за политическите лидери, но не по-малко силни за хора като господин Пирин Воденичаров, който макар и тежко болен, редовно участваше в работата. През коя година беше приета настоящата, Боян? 90-та. 90-та е грешен отговор, Бояне. Анелия? 91-ва. Верен отговор. И това се случва на 12 юли, а на следващия ден е обнародвана и влиза в сила. Историята ще запомни протестите и на 39-мата народни представители, които са предвождани от Стефан Савов. Те отказват да подпишат конституцията и обявяват гладна стачка. Анелия, следваща сфера и за колко точки? Ново българско кино. 30. Кой е режисьор на филма «Аз съм ти»? А верният отговор е Петър Побзлатев. Той учи в Сорбоната и в института Луи Люмиер. Първият му игрален филм е «Аз графинята» и печели награда за най-добър пълнометражен филм в Торино през 1989 година. Побзлатев режисира и продуцира някои българо-френски продукции, като например «Нещо във въздуха» и «Господ слезе да ни види». Анелия, следваща сфера за колко точки? Естрада 80. Боян, слушам те. Не можеш да не избързам, защото това е един мой именит градски. Емил Димитров е от Плевен. Песента се казва «Джулия». Абсолютно верен отговор. Ти си истински плевенчан. Песента е част от едноименният албум на Емил Димитров от 1972 година. Емил Димитров е единственият български певец и композитор, който има 10 хита в европейски класации. Боян, следваща сфера и за колко точки? Нека да затворим естрадата за 30 точки. Ако ти заговориш, аз като така, с моите тани да стопля твоята малка ръка, как изгрява не виждам върху устните смях и не мога да стигна с моите устни до тях. Ти ще дойдеш тук, аз зная нещо в мене не сколи най-далечно разстояние. Йосиф, слушам те. Предполагам, че въпросът е свързан кой е певеца. Това е Васил Найденов, Васко Кеца. То е ясно, че е Васко Кеца или Васил Найденов, но отговорът ти е грешен. Да. Втори и трети шанс. А, Бояне, ти искаш да ми кажеш нещо във връзка с въпрос, който не си чул. Слушам телефон те. На любов. Да, това е телефон на любов, но и твоят отговор е грешен. Анелия, как продължава текста от песента на Васил Найденов? Кой бе ти ще дойдеш тук, знае нещо в мен гори, най-далечно разстоянието и което ни дели. Верен отговор! Телефон на любов е част от едноименният албум на Васил Найденов от 1982 година. Музиката е на Тончо Русев, а автор на текста е Ваню Вълчев. Същата година, между другото, Васил Найденов печели
втора награда на Златния трофей и втора награда на фестивал Гала в Хавана. Анелия, следваща сфера и за колко точки? Опера 30. Коя е тази оперна звезда? Боян? Пендечанска. Грешен отговор. Анелия? Не знам, но да не е майката на Александрина, Валери... Ах, изкочи ми. Валери Попова? Да, изкочи ми фамилия, да. Грешен отговор, Анелия. Йоско, имаш ли отговор на този въпрос? Не, нямам. Соня, но не мога да сета фамилията, може би. Настоящата оперна звезда. И Соня Йончева, не? Не, не. Току-що слушахме прекрасната Дарина Такова. Да. В ролята на Виолета Валери от Травята на Верди. Нейната международна кариера започва през 1992 година. Тя пее на най-големите оперни сцени. В Флоренция, в Америка, в Германия, в Испания, в Лондон, Токио, къде ли не. Метрополитен даже. За съжаление, тя преустановява певческата си кариера от една лекарска грешка. Правят и операция на гласните връзки, която изобщо не е трябвало да бъде правена. Сега в момента има фондация Дарина Такова за подпомагане на млади оперни таланти. Анелия, следваща сфера и за колко точки? Конституция 80. Комсомолката Лиляна Маркова от базата за техническо развитие по вагоностроение към ДСО Български държавни железници. На 16 май, когато всички ще гласуват с червена бюлетина в ръка за приемането на новата конституция на Народна република България, също ние, младото поколение, ще дадем своя глас. Ние знаем за огромните грижи на партиите и на правителството, които полагат за младежта. През коя година е приета така наречената Живковска конституция? Анелия. 1964. Грешен отговор, Анелия. Втори и трети шанс за Йоско и Боян. Боян, слушам те. 1965 година. Грешен отговор, Боян, за жалост. Йоско, имаш ли отговор на този въпрос? 1974. Беше много близо, но и това е грешен отговор. Или седма, значи. Не и седма, даже. Не, не. 69. Не, 70 и някой. Билото е черно-бел. 1971 година. Председател на комисията е самият Тодор Живков. И затова тази конституция е известна като Живковската конституция. Проектът е публикуван за всенародно обсъждане, а месец и половина по-късно, на 16 май 1971 година, е проведен референдум. И загласуват 99% и 6%. А два дена по-късно Конституцията е приета на тържествено заседание от Петото народно събрание. Анелия. Опера 80. Ценните находки припомнят за Люба Хаджиева, една от солистките в първите две постановки на Русенската оперна дружба, популярните преди век в България опери Камен и Цена и Тахир Беговица. Имаме снимка на първата солистка изпълнителка на главна роля в двата спектакъла. Това е Люба Хаджиева, едно много интересно русинско семейство, музикално семейство. Нейният брат е Тодор Хаджиев, първият български оперен диригент. През коя година оперна дружба Русе е трансформирана в Народна опера Русе? Анелия. Стрелям 1902. Грешен отговор. Боян, слушам те. 1948.
Грешен отговор, Боян. Йоско, имаш ли решение? Нямам точно, но ще стрелям на посоки 1934. Трети грешен отговор. Сигурно. Боян беше най-близо, между другото. След девети. Народна опера. Щом е народна, тя е станала след 44-та година. Точно. Първо. Второ. Кога горе-долу? Пета-шеста някъде тогава. 1949 година. И първата премиера на народната опера Русе е на Травята на Верди. И датата е 27 ноември. Тогава операта се помещава в емблематичното доходно здание в центъра на Руси. Анелия, отново е твой избор. Конституция 50. Убеден съм, че конституционното управление ще бъде най-голямото нещастие за българите. То ще предизвика партии и борби. Ще създаде почва за чуждестранни интриги и още в самото начало ще завърже ръцете на княза. Европейските комисари с нетърпение чакаха да видят какъв политически такт ще прояви този непознат народ, повикан като по чудо да заживее свободен живот. През коя година е приета Търновската конституция? Йосиф? 1879. Абсолютно верен отговор и 50 точки ви за твоята банка, Йосиф. Тя е приета на 16 април от Учредителното народно събрание в Търново. Съобразно тази конституция, българското княжество се определя като конституционна монархия, а не като парламентарна монархия. Йосиф, останаха две сфери. Избирам сфера опера за 50 точки. Коя е тази известна оперна певица? Боян? Катя Попова. Абсолютно верен отговор, Боян. Също моя градска. Прекрасната Манон. Катя Попова гастролира в повече от 20 държави. И то на 3 континента. Животът на Катя Попова обаче е приключен, когато тя е на 42 години. Тя загива в самолетна катастрофа при полет от София за Прага. И това се случва през 1966 година. А в нейна памет поетът Павел Матев написва прощален стих. Ти сън ли си? Или те има. Или те има. Този стих стана безсмъртен в изпълнението на Лили Иванова. По музика на Дончо Русев, разбира се. И така, Боян, останаха две въпросчета в сфера ново българско кино. Нека да е за 50. Това е просто едно момиче, 16 годишно момиче, чието баща почива. Момичето живее в едно малко планинско село. И след като баща е почива, тя не иска да промени начина си на живот. Не е готова да поеме порядките на траура и да се превърне в тъжен полусирак. И това съответно води до това, че бива изключено от обществото, в което живее. За кой от своите филми разказва режисьорът Елица Петкова? А верният отговор е Жалейка. Филмът прави своят дебют на фестивала в Берлин през 2016 година. И там получава специалната награда и е номиниран за най-добър дебют. Филмът печели и международния конкурс на 20-тият София Филм Фест. Сниман е в село Пирин. А преди 20-тина години там и Глика Трифонова засне писмо до Америка. Дами и господа, преди да видим последният въпрос от втори кръг, ще направим последната рекламна пауза за тази вечер. След секунди продължаваме без прекъсване до самия край. Преди реклама.
рекламите, както ви казах, остана само един единствен отворен въпрос. 80 точки в сфера ново българско кино. Да видим в чия банка ще отидат тези 80 точки. Моля, видео. Виж. Не искам повече крадени неща вкъщи. Не са? Писна ми от всичко. Искам да си тръгна. Где деньги? Не знам. Если ты еще раз так сделаешь, я тебя убью. 500 по 200. Средно това са 100 хиляди. Видяхме отказ от режисьорският дебют на Венцислав Василев. Кой е филмът? Боян? На изток от рая. Грешен отговор, Боян. Втори и трети шанс. Йоско и Анелия. Верният отговор е Сняг. Този филм е от 2015 година, а Венцислав Василев е познат като сценарист, например, на доста интересни български заглавия. Един от тях е План за отмъщение, а друго интересно заглавие е Отрова за мишки. А филмът Сняг печели награда на кинофестивала в Скопие, и то за най-добър балкански филм. И сега да видим какво се случва в края на втори кръг. Анелия, която започна като водач във втори кръг, не го завършва като водач, защото Боян води с 210 точки в края на втори кръг. 195 точки за Анелия и отреждат второто място. Йосиф, защо днес нямаше сили за трета победа? Темите във втория кръг бяха доста далеч от моите познания. Специално ново българско кино нямам наблюдение и не гледам българско. Йоско, в тази сфера имаше само едни 160 точки. В целия втори кръг има над 600 точки. Така какво е. Се случи с останалите сфери? И ми изпревариха ме, за тези въпроси. Те знаех отговора, но... Йоско, аз ти благодаря. За нас беше удоволствие и привилегия да бъдеш в последния печели. Сбъдвай мечти, приятелю, и остани с нас от другата страна на телевизора. Сърдечно благодаря. Изпращаме те с много голям аплодисмент и ти пожелаваме много, много приятни дни. Да бъдеш част от шоуто и да победиш два пъти, за мен е... така едно голямо удовлетворение. Второ, в крайна краща, целта на участието ми, както предполагам на почти всички участници, е удоволствието и една форма на приятна състезателност без особена спортна злоба, ако мога така да се изразя. Така че изключително приятно и свежо като усещане и емоция е участието в последния печели. Имаше преди 20-ти на години един филм Да изчезнеш за 60 секунди, в който едни хора крадяха коли с удивителна скорост. В трети кръг двамата оцелели играчи също за 60 секунди ще се опитат да откраднат един от друг кой каквото може, а ако може и повече точки. А там в този филм имаше една удивителна прекрасна красавица, пак с руси коси и се казваше Анджелина Джоли. Ето ги и сферите в трети кръг за тази вечершния епизод. Реге, българска аристокрация, разкрасителни процедури, океани, насело и Шотландия. Правото да започне играта в трети кръг се пада на играчът с по-малко резултат. Съответно, Анелия, всичко е в твои ръце. Каква ще бъде сферата за теб и съответно за Боян? Аз отивам насело. А пък Боян ще мине на разкрасителни процедури. Тя и Милилита беше наше хора на село, а сега викаш да ходим всички на село. Ми добре, да тръгваме за село. Готова ли си? Да. Твоята минутка започва сега. Как се наричат кокошките, които снасят яйца? Носачки. Правилен отговор. Кой е певецът на българското село? Йордан Йовков. Грешка. Елин Пелин. В каква единица се измерват дървата за огрев? Кубик. Правилен отговор. Героят на кой руски писател пише писмо, адресирано до насело за дядо? Пас. Какво се обработва с фреза? Почвата. Правилен отговор. Ако чуеш как орехите се търкалят по тавана, значи там има? Мишки. Правилен отговор. В коя част на селото се извива хорото? На Мердена. Правилен отговор. Какво е ЕПЖ? Пас. Кое помещение, неделима част от градското жилище, често е отделено в отделна постройка на село? Мазал.
Мазе, мазе или изба? Грешка, туалетната. Как се нарича ламаринената тръба, която отвежда дима от печката? Кюнет. Правилен отговор. Героят на кой руски писател пише писмо, адресирано до Населот за дядо? Не знам. Това е Антон Павлович Чехов от неговата пиеса Ванка. И така, какво е ЕПЖ? Едро преживно животно. Браво, Анелия, много добра игра. 6 верни отговора и само 2 грешни. Което значи, че успя да стопиш 60 точки от актива на Боян. Но да видим дали Боян ще доокраси резултата си с малко разкрасителни процедури. Готов? Твоята минутка започва сега. Как се нарича намазаната върху кожата субстанция с цел разкрасяване? Фондютен. Грешка. Маска. На коя част от тялото се прави антицелулитен масаж? На краката и дупето. Правилен отговор. Как се нарича пластират за премахване на окосмяване? Коломаска. Правилен отговор. От кое вещество се състоят най-популярните лъкочистители? Ацетон. Правилен отговор. Кой уред представлява малко валяче с миниатюрни игли, с което се масажира кожата на лицето? Пас. Какво е необходимо за таласотерапията? Пас. Как се нарича премахването на най-горния слой мъртви клетки от кожата? Пас. Хумата е еднакво добра за коса и... кожа. Правилен отговор за лице. От какво се извличат алгинатите? Пас. При кой маникюр нокътът е безцветен, а тази част, която излиза от пръста, е бяла? Френски маникюр. Правилен отговор в последната секунда. Ето ги останалите въпроси. Кой уред представлява малко валяче с миниатюрни игли, с което се масажира кожата на лицето? Това е мизоролер. Какво е необходимо за таласотерапията? Морска вода. Как се нарича премахването на най-горния слой мъртви клетки от кожата? Ексфолиация или тъй наречения пилинг. От какво се извличат алгинатите? От водорасли. Браво, Боян. Много добра игра и то в сфера, която не си си избрал ти, която е специфично женска. Даде 5 верни отговора. Анелия, изненада ли те, Боян? Не. Нещата отново, Анелия, са в твои ръце. Сега отново ти избираш сфера за теб и за Боян. За Боян реге, за мен океани. Как си с регето, Бояне? Много добре. Доминикана, хареса ли? Само растите, няма, но... Раста? Не, ще порасне. Но първо да видим как ще се справи Анелия с океаните. Готова? Твоята минутка започва сега. Кой океан преплува Колумб, за да открие Америка? Атлантически. Правилен отговор. Кой океан обитават белите мечки? Северен ледовит. Правилен отговор. Според съвременната география, океаните са 5, а не 4. Кой е петия? Пас. Кой от 5-те океана е най-голям? Тихия. Правилен отговор. В кой океан се намира остров Света Елена, където е бил заточен Наполеон? Атлантически. Правилен отговор. Част от кой океан е Бенгалския залив? Индийски. Правилен отговор. Ако прокопаем тунел от България до другия край на Земята, в кой океан ще се покаже той? Тихия. Правилен отговор. Кой океан мие източните брегове на Африка? Индийски. Правилен отговор. В кой океан се намира нос Добра надежда? Атлантически. Правилен отговор. Над кой океан преминават самолетите от Индия и Арабски полуостров до северо-западните градове на САЩ? Твоята минутка изтече. Но над кой океан преминават самолетите от Индия и Арабски полуостров до северо-западните градове на САЩ? През Северния ледовит океан. Такова е трасето. И последния въпрос. Според съвременната география, океаните са 5, а не 4. А петият океан е Южния, около Антарктида. Много добра игра. Но да видим сега как ще се справи Боян с регето. Твоята минутка започва сега. Кой е оригиналният изпълнител на No Woman, No Cry? Боб Марли. Правилен отговор. Коя е родината на реге музиката? Ямайка. Правилен отговор. Кой британски музикант прави кавър на I Shot the Sheriff през 1974 година? Пас. Коя певица, родена в Барбадос, е силно повлияна от регето? Риана. Верен отговор. С кого
пиеха кафе двама от едноимената песен на Уикеда? С Боби. Правилен отговор. Коя африканска държава е приета за обетована земя според течението Растафари? Ямайка. Африка. Грешен отговор. Етиопия. Етиопия. Коя българска певица има песен Тъпан реге? Пас. Коя английска рок-банда става известна с реге-парчета, включително Walking on the Moon? Пас. От коя държава произхожда жанрът регетон, създаден през 90-те години? Африка. Грешка. Пуерто Рико. Твоята минутка изтече. Ето ги останалите въпроси. От кой стил, появил се в Ямайка през 50-те години, произхожда регето? От ска. Ска, да. Кой британски музикант прави кавър на I Shot the Sheriff през 1974 година? Ерик Клептон. Коя българска певица има песен Тъпан реге? Това е Деси Добрева. И коя английска рок-банда става известна с реге-парчета, включително Walking on the Moon? Това е групата The Police. Ти се зарадва в началото, че ти се падна реге, но какво се оказа? Само 4 верни и 2 грешни. Затова пък всичко в момента е в твои ръце. Ти имаш право да избираш сферите за финалният трети спринт в трети кръг. Българска аристокрация за мен и Шотландия за Анелия. Анелия, как ще коментираш този избор? Приемам го като пожелание скоро да посетиш Шотландия. Кое е по-приятното? Шотландските полички или шотландските гайди? Мисля, че природата и уискито има. Да, шотландския скоч! Но първо да видим как ще се справи Боян с българската аристокрация. Твоята последна минутка в тази вечершния епизод започва сега. Какво се случва с боилите, възстанали срещу приемането на християнството? Изклани са. Правилен отговор. Убиецът на цар Иван Асен I е боляринът? Иванко. Правилен отговор. Каква е титлата на вторият по значимост човек след хана по времето на Първото българско царство? Пас. Какво е комит в длъжността на комит Никола, баща на комитополите? Пас. Коя се омъжва за испанският мореплавател Антонио Муньос Валкарсел? Пас. Заимствано от Византия, как се е наричал престолонаследникът, роден след коронясването на баща си? Княз. Грешка, багренородни. Коя династия е управлявала най-дълго България? Вокил. Грешка, Крумовата династия. Коя българска царица е дъщеря и сестра на крале на Италия? Това е Йоанна Савойска. Или Йоанна Българска, или Джована Савойска. От кой будител тръгва родът на Алеко Богориди, назначен за управител на Източна Румелия? От рода на Софронии Врачански. Майката на кого вплита в себе си последните две династии на френския трон Бурбони и Орлеани? Майката на цар Фердинанд. Каква е титлата на втория по значимост човек след хана по времето на Първото българско царство? Това е Кафхан или Кафкан. А какво е комит в длъжността на комит Никола, баща на комитополите? Това е управител на област. И последният въпрос. Коя се омъжва за испанският мореплавател Антонио Муньос Валкарсел? Това е княгиня Калина Сакс-Кобургоска. Как би оценил ти своето представяне тази вечер? Прилично. Прилично, разбира се, ти си финалист. Но да видим какъв ще е шотландският отговор на Анелия в финала на тази игра. Твоята минутка с разходската в Шотландия започва сега. Анди Мъри е роден в... Пас. Какво е старата фирма? Пас. Герой от кой сериал е Дънкан Маклауд? Шотландски боец. Правилен отговор. Коя е столицата на Шотландия? Единбърл. Правилен отговор. Играч на сезона в кой клуб бе Стилян Петров? Селтик. Правилен отговор. Какво създаде Там Карол, за да лекува безплатно посттравматичен стрес? Пас. Кой печели три пъти Формула 1 между 69-та и 73-та година? Пас. В кой град е роден Шон Конъри? Пас. Кой герой е изигран 7 пъти от Шон Конъри? Пас. Как се нарича шотландското уиски? Скоч. Правилен отговор. Анди Мъри е роден в... Не знам. Какво е старата фирма? Е, уиски сигурно.
грешка. Футболно дерби в последната секунда на тази минута. Старата фирма е футболно дерби между католиците от Селтик и протестантите от Рейнджърс. Ето ги останалите въпроси. Какво създаде там Карол, за да лекува безплатно посттравматичен стрес? Създаде ферма за коне. И това, между другото, е една страшно интересна история, която прочетах в една от книгите на Михаил Кунчев. А този шотландец, между другото, е бил в Ирак. И за малко да загуби живота си там при един атентат. Но след това намира спасението в лицето на конете. Кой печели три пъти Формула 1 между 1969 и 1973? Джеки Стюарт. Тук говорим само за шотландци. Кой град е родният на Шон Конъри? Глазгоу. А кой герой е изигран 7 пъти от самия Шон Конъри? Джеймс Бонд. И последният въпрос за тази вечер. Анди Мъри е родом от Глазгоу. А не ли е доволна ли си от твоята игра? Шотландия не особено, но това, което знаех, се радвам, че успях да го кажа. 235 точки за Анелия и тя е тази вечершния победител. Боян, защо не ти достигнаха малко сили? Бяхте на кантар по едно време. Може би с първата сфера, оттам тръгнаха нещата. На сел. Аз ти благодаря, че беше част от последния печели, Боян. Направихте една прекрасна игра тази вечер. Благодаря. Изпращаме те с аплодисменти и ти пожелавам страшно много успехи във всички твои начинания. Благодаря на вас. И бъди с нас от другата страна на телевизора. Аплодисменти за Боян. Емоцията е голяма, защото почти до края не се знае какво може да стане. Анелия е сериозен играч. До предпоследния кръг така малко и водех, но все пак тя беше по-добрата и затова победи. Анелия, отдавна не се беше случило да виждам жена победител в последния печели. Как оценяваш тази вечершната си победа? Ти пребори трима мъже, от които единия беше двукратен победител. Аз съм изненадана, че останах последна, не защото имам чак такива колебания в себе си и знанията си, а просто защото съм тук, понеже моя съпруг настояваше много да си попълни анкетната карта. Аз изпитвах сериозни притеснения, пътувайки към студиото. И затова, може би, сега се чувствам добре, че наистина отговорих това, което знаех. Аплодисменти за твоя съпруг Анелия. Ако не беше той, сега нямаше да си тук и нямаше да си победител и съответно в следващия епизод отново да бъдем заедно и да продължи твоя победен ход. Аз съм Олин Горанов и ви пожелавам лека и приятна вечер.